Видеото, което предстои да видите, е свързано с провеждането на открит урок на тема «Принципи на уеб дизайна». Урокът протече под формата на състезание между ученици от 11-ти клас, които бяха разделени в три отбора и трябваше да отговарят на въпроси, свързани с проектирането на добър уеб дизайн, а също да демонстрират подготвени от тях проекти уебсайтове. Учениците са участници в клуб Таланти IT на проект «Да направим училището привлекателно за младите хора». Основна провокация за създаването на проектите е популяризиране на извънкласни дейности, които се провеждат в нашето училище по проект «Успех» на Европейския съюз. Изработването на проектите беше причина ученици от различни клубове по извънкласна дейност да си сътрудничат помежду си. Едните предоставиха снимков материал за посетени красиви кътчета на България, други – интересна информация, а трети, използвайки уменията си по IT, обработиха снимките и направиха сайтовете. Благодаря на госпожа Радка Латева, старши учител по география, ръководител на клуб «Пещерно дело», и на господин Стефан Аврамов, старши учител по география, ръководител на клуб «Зелени пътеки». В края на състезанието учениците получиха сертификати за добре свършена работа в часовете по извънкласни дейности от ръководителя на групите по флаш анимация и таланти IT и бяха похвалени от директорката на природо-математическа гимназия академик Боян Петканчин и ръководител на проекта на училището госпожа Тодорка Милева.